Здравейте! Днес ще ви представя новия билд на Windows 10 Mobile с апдейт 150.63.2. Това е последния билд за FastRing. Препоръчвам на потребителите да направят резет. В момента аз съм го направил. Препоръчвам резет и да почнат да настройват своите телефони на чисто, за да получите новите настройки на този билд. Ето какво новото в този билд. Не съм си подредил много иконите, това ще го направя после. Самия билд е бърз, няма проблеми в това. Новото в този билд след резета, подчертавам, новото след този билд след резета, вече може да деинсталирате всички, ето сега ще покажа, всички оригинални приложения на Microsoft или да сложите свои. С изключение правят 3 приложения, които не могат да се инсталират. Това е едното камера и Cortana също. Не може да се деинсталира. Може да премахнете примерно ето Get to Help. Също и те не могат. Growth Music. Вече имате Uninstall. Добре, билда е добре, супер е, бърз е при настройките, ето вижте колко бързо ги отваря, това е чудесно, но това е билд с леки корекции, няма нищо ново в него. Друго искам да ви покажа, специално за приложението Филми и ТВ. Само да го намеря един момент. Не знам дали знаете, но вече на Филми и ТВ, само да секунда, Movies in TV. Не знам дали вече знаете, но сега ще видите тук. Малко се забие, защото имам. Ето вече на Филми и ТВ е с нова визия. Вече имате и клипчета, с които може да гледате на 360 градуса. Ето, аз съм ги гледал всичките. Наистина може да се обърнеш на 360 градуса и да разглеждаш навсякъде. Клипчета са супер. Гледал съм ги тук до едно. И то има и приложение на 300 градуса, бях го свалил, но за потребителите, които имат специални устройства, за да гледат клипове на 360 градуса, което го препоръчвам, които имат тези устройства. Друго нищо интересно в този билд, само с леки корекции, подготвен за предстоящия финален билд, който ще през април месец, който го очакваме. Няма проблеми с този билд, нищо интересно, но вижда се, че подобренията са супер. Всичко е добре направено. Просто казано, нищо интересно в този билд. Просто казано, добре са справили за този комуникативен апдейт на FastRing. Значи, и още нещо искам да кажа. Когато правите резет, или като направите резет,
на телефона от настройки About, направите резет, отивате пак в настройки, но и това след резета, който като направите резета, след настройките отивате на, извинете, обърках се, на Extreme, Lumia Mountain Data, това е за данните за движение, ето тук, и ви показва приложение, което има данни за движение, пускате го, тук ще ви иска рестарт задължително, след което, като направите този рестарт, тук влизате в програмата на Insider. Ето, както виждате, аз съм на FastString, тук съм направил рестарта, за да влезете в програмата на Insider, след което препоръчвам за настройки клавиатура. Първо, най-важното нещо е да почнете от езика. Language, език. Само, че тук не съм го сложил. Българския език, Keyboard Options. И тук от Bulgarian правите настройка, download, изтеглите Bulgarian езика, след това пак ще ви иска рестарт. Рестарта съм го направил. Рестарта мина добре, няма грешки при рестарта. След което да, вече тук бяхме. След което минавате на говор и слагате тази отметка и теглите от Add Language. Няма да го инсталирам вече, понеже съм го сложил. Слагате Add Language English United States. Или пак го инсталирате и пак рестарт. И всичко ще ви върви по мет и масло. Тук Cortana все още може да отваря приложение. Open Messenger. Sure thing. Here's Messenger. Ето, супер! Cortana вече може да ви отваря гласовите съобщения. Гласово може да ви отваря приложението, което сте инсталирали. Както ви показах в предишния билд, Cortana не ви отваряше, но сега с този билд Cortana ви отваря приложението, което ви искате с гласов контрол. Това е супер, в който предния билд Cortana не го правише, сега тук в този билд Cortana го прави, което е супер идеално. И трябва да знаете английския съответно. Ето, казах ви, че Cortana отваря. Друго за Microsoft Edge. Edge Microsoft. Ето тук виждате колко бързо се отваря. С каква скорост. Да, може да гледате и няма да има и проблем с клиповете. Ето, примерно влизам в YouTube. Ето на YouTube. Понеже още не съм влезал в профила си, ще ви покажа едно примерно клипче, как няма проблем с гледането на клипове вече на цял екран.
супер, ни прави проблеми. Вече може да го гледате и на цял екран. Тук Microsoft Edge е доста добре. Вече имате електронни книги в приложението, който иска може да си изтегли електронни книги или да си ги закупи съответно. Това е общо взето за Microsoft Edge. Бърз е, супер е, идеален е. Бързо се работи вече с него. Друго... Не знам. Тук добре са справили. Ето виждате с каква бързина се движат всички приложения. Няма бъгове. Поне за сега аз не виждам такива. Билда е доста добре. Така. Друго интересно, нямам нищо, което да ви кажа специално за този билд, но това беше от мен, с вас беше Димитър Ангелов. И това беше моето представяне за този билд. Благодаря ви, че нагледахте.